Здравейте! Тази година се навършват 152 години от гибелта на един от най-великите българи – Васил Левски. Той е бил смел, честен и е мечтаял за свободна България. Но какво означава Левски за нас днес? Какво знаят и мислят децата за него? Нека разберем. Ако трябва да нарисуваш Левски, как би го изобразила? Би го нарисувала със знамето на свободна България. Как би описал Васил Левски с три думи? Смел, героичен и умен. Спасител, герой, безстрашен. Ако можеш да разговаряш сега с Васил Левски, какво би му казал? Бих му благодарил, че ни е спасил и благодарил за това, че е освободил българската държава. Когато чуеш името Васил Левски, какво чувстваш? Чувствам гордост и възхищение. Вдъхновение и свобода. Знаете ли кой е Васил Левски? Васил Левски е бил смел, добър и умен. Васил Левски е бил мъдър, борил се за свободата на България. Васил Левски е български революционер и се е борил за свободата на България. Къде е роден Васил Левски? В Карлово. Какво е истинското име на Васил Левски? Васил Иванов Кунчев. Опишете Васил Левски с три думи. Бил е смел, борил се е за свобода. Васил Левски е бил много добър, честен и се е бил за зло. Безстрашен, мил и борил се за свободата на да освободи България. А кой ще ни изрецитира едно стихотворение за него? Апостоле, какво ни остана от тебе, апостоле? Кългерско расло, младежките къдри, кама, револвер и към бъдното мостове. В заветно тефтерче словата ти мъдри. Разделно е времето, сбъркано страшно и нужно е пак да обходиш България. Към сърцата ни пътят е стръмен и прашен и вяра не трябва, че вече догаря. Понужен сега си, понужен от всякога, да пламне отново на святото дело. Градчета, селца те очакват пак дяконе, учи пак народа на доблест и смелост. Там, дето чернеел няква бесилото, в полето Софийско поникнало цвете, то скатало твоята лъвската сила и скоро ни пробило второ столетие. Ако имахте възможност да разговаряте с него, какво бихте му казали? Че е много мил и трябва да се върне пак в България да ни спаси. Ще го попитам Васил Левски как е направил този лъвски скок. Как е успял Левски да се скрие толкова дълго време, да не го намерят тук. Знаеш ли кой е Васил Левски? Васил Левски е апостол на свободата, който е правил тайни комитети с цялата държава. И също революционер. Той е известен със своя лъвски скок. Какво означава свобода според теб? Да можем да избираме сами за себе си. Какво да правим? Според мен свободата е да правим каквото си искаме и никой да не може да ни заповядва. Според мен свободата е да не бъдем зависими от други държави. Ако можеш да срещнеш Левски, какво би го попитал? Защо е решил да отдаде живота си за България? Как изглеждала България през османското владичество? Как е успял да скочи толкова дълго? Защо трябва да помним Левски днес? Защото той се е жертвал за България и до днес ние сме свободни. Здравейте, трети Г! Сега ще ви зададем няколко въпроса, свързани с Васил Левски. Какво е истинското име на Левски? Васил Иванов Кунчев. Пишете Левски с три думи. Герой, безстрашен и свободолюбив. Васил Левски е дякон, герой и апостол на свободата. Ако можеш да разговаряш с Левски, какво би му казала? Бих му казала:
Бих му благодарила, че жертвал живота си за свободата на нашия народ. Левски ни завеща своите мечти и своя пример. От нас зависи да ги носим в сърцата си и да ги следваме. Делото му продължава всеки един добър човек, който прави света по-добър. Поклон пред апостола. Нашата история, тежки дни, трудни времена, и герои имало е хиляди, за един ще пеем днес сега, за един ще пеем днес сега.